Как успях да направя 1500 лева печалба само с 10 минути работа, търгувайки евро срещу американски долар? Здравейте, трейдъри! Днес ще ви покажа как направих 1500 лева само от една сделка на евро срещу американски долар. Звучи твърде хубаво, за да е истина, нали? Останете до края, за да видите точно как го направих и как и вие можете да правите същите трейдове. Сега да се прехвърлиме към черта. Вече виждате на екраните си сделката, която ни изкара 1500 лева. Първото нещо преди вземането на трейда беше да проверя тренда на цената на седмична, дневна и 4-часова графика. Започваме от седмична графика, където ясно виждаме, че цената е в нисходящ тренд след пробиването на последният lower low. След това се прехвърляме на дневна графика, където също забелязваме, че цената е в нисходящо движение след пробиване на последния lower low. И последна е четвъртата графика, където цената също е в нисходящ тренд. Това прави три времеви рамки, които са в нисходящо движение, което означава, че ще търсим възможности за продажби. Следващата стъпка, след определянето на тренда, е да намерим ценова зона, или още Area of Interest, откъдето ще търсим да сключим сделка. За целта трябва да намерим зона, от която цената е реагирала повече от 3 пъти, за да бъде валидна. Кратко прекъсване, за да ви напомним, че ако искате да получите безплатен наръчник за това как да успеете в трейдинга, трябва да коментирате думата PDF долу в коментарите и ние ще ви го изпратим. Благодаря. В случая забелязваме тази зона, която цената е зачела 3 пъти. Освен това забелязваме, че и съвпада с Structure Point. Следващата стъпка е да намерим добра възможност за вход. Най-добрият патърн за вход и единствения, който използвам, е Engulfing Candle. Engulfing Candle е свещ, която изцяло поглъща предишната свещ. Също така имаме различни видове поглъщати свещи. Първи, и разбира се, са Bullish Engulfing Candle и Bearish Engulfing Candle. Друг вид Engulfing Candle е Morning Star и Evening Star. Morning Star се състои от 3 свещи, 2 от които са в една посока, а третият поглъща двата предишни. Ето тук виждате пример за Morning Star Formation. След това имаме Evening Star, който следва същата концепция, но е Bearish Candlestick Pattern. В този случай моят вход беше този страхотен Engulfing Candle на едночасова графика. Следващата много важна стъпка е да поставим Stop Loss и Take Profit. Аз винаги поставям моят Stop Loss 5 пипа над Lower High или под Higher Low на 4-часова графика. В случая, тъй като продаваме евро срещу долар, ще бъде 5 пипа над Lower High. Take Profit слагам винаги на следващ Support или Resistance, от който цената може да реагира. В случая това беше тази зона на дневна графика. Последната стъпка е да проверим дали след поставянето на Stop Loss и Take Profit получаваме Risk to Reward Ratio над 2. В случая беше 3. След това пуснах сделката и излезе за точно 2 дни с работа, 10 минути зад нея. В крайна сметка, резултатът – 1500 лева чиста печалба от една сделка. Това е силата на добре обмисления трейдинг. Ако искате още такива видеа и анализи, оставете един лайк и напишете в коментарите «Искам още». Също така, споделете дали сте правили успешни трейдове напоследък. Абонирайте се за канала, за да не изпускате следващите видеа. Успешен трейдинг и до скоро!